Здравей, България! Любен Дилов ни е на гости, депутат от групата на ГЕРБ и от парламентарната група на Куко в Народното събрание. Нали, оформи се. Беше забелязано това. Да. Имаме хора за самостоятелна група. Да. Достатъчно. Достатъчно. Как сте? Благодаря, добре. Надявам се и зрителите. С много страсти започва 45-то Народно събрание. Поне по това май няма спор. Днес виждам, че ще разиграва ни един сюжет, къде е Борисов, понеже беше съобщено, че той си е пуснал един ден отпуск и е плана за възстановяване тези важни пари, на които може да разчитаме от Европа. Този план ще бъде представен от вице-премьера Томислав Дончев. Такът обаче тук гледам някакви спорове, юристи казват, ами той може да бъде задължен, въпреки че е в отпуск, да отиде длъжностни лица в тази хипотеза влизал. Той може да бъде задължен да отиде. Какво се случва? Не съм юрист, не мога да кажа това, дали е така или не. Логично е. Нали? Не е единствения лидер, който е извън полезрението Борисов в момента. Нали? Следващата по големина парламентарна група също има... Той е карантиниран. Да, който е карантиниран. Аз не знам дали може да бъде задължен или не. По-скоро трудно. Но има така една забавна за мен все още, защото може да се превърне в нещо незабавно. Тенденция този парламент, така има един стремеж да се превърне в конвент, поне от формациите, които са след първата. И мисля, че цялото това говорене е част от този стремеж. Нали? Комисия за разследване. За това ли Борисов не пожела и лично да отиде при подаване на оставката? Имаше изречение и от Мика Зайкова, че или е срам, или е... Или е пренебрежение. Да. Какво той усеща, че има опит да... Нямам представа дали го усеща, но ние го виждаме в залата, нали, с всички тези актове. Нали. Първото нещо, първият законодателен акт, който поне беше до вчера в дневния ред, беше създаване на специална комисия. Аз от така скромния си парламентарен опит, пък и от познанията си по история, не мога да си спомня специална парламентарна комисия да е изработила нещо специално. И това са ни такива пропагандни актове, които не правят ток, да го кажем най-общо. В смисъл, ако нещо важно ще се случи днес, това наистина е плана за възстановяване и развитие, защото той е готов. Съвсем коректно Томислав каза, че е редно следващия парламент да го внесе, защото да не го... следващия министерски съвет, за да не му вменяваме някакви задължения, които после той ще каже, ама те ни накараха да го направим. Колкото по-бързо направим това нещо, ще осигурим 12 милиарда лева, които отидат в малките и средни общини. Това наистина е поминък. Това не е за големите пътища, не е за големите проекти. Той ще отиде в хората тия пари. Още малко искам на тема Борисов и парламента. Дълго време беше обвиняван, че неглижира институцията, че не отива там. Какво сега вие забелязвате някакъв опит да бъде поставен в унизителна ситуация и за това ли не си причинява посещение в сградата? Забелязвам желание на колегите другите за така за разправа, за някакъв реванш, което е разбираемо сега. Те може би не са много доволни от изборните си резултати, но заедно правят повече, отколкото първата победила политическа сила. Просто се опитвам превантивно да кажа, че трябва да се сдържа този нагон, защото когато посегнеш към... Нали, парламента е място за битка. По-хубаво политиците се бият в парламента, не се бият по улиците. Но трябва да дадеш възможност за това. Когато ограничаваш възможността на политическия си опонент да използва парламентарни средства, ще го изкушиш да прибегне до извън парламентарни. Това се е случвало неведнъж в историята на България. Мисля, че и премиера предупреди доста ясно, дайки примери с кабинета Орешарски и други. Дайте да си караме тази процедура, която имаме. Тя е прекрасна, демократичната процедура. Има много несъвършенства, но в крайна сметка е спокойната, важната и по-полезната за хората. ГЕРБ как се справя в ситуацията, при която идва ново ръководство на Народното събрание, прави се сравнение между настоящия председател и предишния. Чух колеги репортери, че правят сравнение и с това, че те имат достъп до депутатите. Вече имат достъп до депутатите в кулоарите, могат да взимат интервю от тях. Нещо, което беше премахнато, като отидоха в партийния дом по времето на Караянчева. Аз не мога да си спомня някой депутат да не е дал интервю от предишния парламент. Нали, напрекъснато бяха в медиите. Но може би е така, не знам. Не бях предишния парламент, не мога да ви кажа. Журналисти имаха в тая сграда, в която бяхте вчера, винаги един режим преди години достъп. Много добре помня. И в сградата на партийния дом нямаха достъп. И мисля, че чудесно. Ето сега вече имат и това е прекрасно. Много хубаво. А иначе новата председателка на парламента ми е изключително симпатична. Най-малкото, защото хората с говорни дефекти трябва да се поддържаме и да отмъстим на другите. Но тя наистина има много, много, много приятно излъчване. Извън експертизата, тя просто има...
Мисля, че много сполучлив ход и така поздравявам събранието за този избор. Изненада ли ви? Не, аз знаех отпреди, че ще я предложат. Някакси не ми се вярваше, че човек, защо? Който... Ами защото това не е политически човек. Това е човек, който върви по, по експертизата, а председателството на парламента винаги е силен такъв Слави политически ход. Слави, добър ли е в кастингите? Вече питам като Любен Дилов, бившият тенерист на Слави. Всички виждаме, че е добър, нали, очевидно, защото нали, е в парламента, което е форма на кастинг, нали така. Аз съм бил част от този процес, доста голям. Половината от сценаристите съм ги избирал аз в комисия, разбира се, не е лично. Така че мисля, че ще се справят, мисля, че ще се забавни. Лошото е, че още като даже по-бързо от апостол Петър се отметнаха от важно свое обещание. Нали? Апостола поне дочакал трети петлита, не дочаках още в преговорната реч, даваха назаден за мажоритарния вод. Но това няма да спирам аз лично да им го припомням, защото лично съм се подписал в този референдум, лично съм се надявал да препинем към такава избирателна система. Нещо повече Гергьов ден при учредяването се е провъзгласил от това. И сега тази спирачка е малко неприятна. Това не беше ли капан, на който не щракна? Питам, защото темата за мажоритарността някой я възприеха като опция, като възможност за някакво, как да кажа, за някакво C200 между вас и Слави Трифонов. Не, няма C200. Вчера с Тошко Йорданов, да, каза това, нямаме такова мнозинство да и тая тема е изхвърляме. Имаше в миналия парламент ГЕРБ подкрепи тази идея, в тази каза още самото начало, че е готов да я подкрепи. Имаме, мисля, че повече от 126 депутата по тази тема. Да, ама тая тема може да ги скара с останалите им партньори. Мислите ли, че те предпочетоха, вместо да влизат в проблем с партньорите си, да направят това, което е възможно? От всичко, което ми обяснявате, става ясно, че една антисистемна формация, която влезе с тази заявка, се превръща в системна формация. Няма какво да предпочиташ. Изкарал си 3 милиона души да гласуват за това. 3 милиона души. Предпочиташ. Нали, последните думи на Слави Трифонов преди да влезе в политиката бяха тези към предишния парламент. Мислите, вие не зачетахте волята на 3 милиона души. Сега ще видите какво ще стане. Видяхме какво стане. Мислите ли, че тия, които пък на тези избори избраха Слави, това им е бил водещия мотив да отидат? Не знам дали им е бил водещия, гледам публичните факти. Сега не мога да всичките... Въпросът е дали не наценихте този момент като слабо място, откъдето те няма как да мърдат и да се отмятат. Не, а пък той с едно изречение каза, ми това не е тема и продължи по другите, по които вече има съгласие. Ние също имаме съгласие по тях. Но въпросът е, че не е слабо място, защото ние не го вкарваме в капан. Това е негово предложение. Ако искаш да направим наше, то няма шанс, защото очевидно парламента се обединил срещу групата на ГЕРБ и СДС. Но това е неговото предложение, подкрепено още в предишния парламент. Дали няма по-голяма нервност при вас по тази тема, не, отколкото при тях? Никаква, защо да има нервност? Никаква нервност. Mm-hmm. Просто, наистина, имам един парламент, в който има две големи формации, заявени като антисистеми. Тоест, дошли от улицата. И двете правят свръхсистемни крачки веднага и то в най-лошия така вид, нали, компромисния на българската политика. Хубаво да им го припомним от сега, за да не става по-нататък. Ако искат, разбира се, ние не можем. Насила можеш да вземеш, насила не можеш да дадеш. Кажете ми по другите точки, за които изглежда, че има малко по-голяма сигурност и съгласие, поне между партиите на протеста. Вие бихте ли гласували за, обсъждали ли сте го или само можете да ограничите до лично мнение? 100% машинно гласуване, дистанционно гласуване, което ще увеличи много броя на гласуващите в чужбина, разформироване на ЦИК. По тези въпроси... Значи, аз не разбрах разформиране на ЦИК, какво означава екзекуция. Избиране на нова ЦИК, смяна на ЦИК. Ние винаги сме били за, поне аз лично и Гергьов ден, надявам се и колегите от ГЕРБ, за създаване на постоянна изборна администрация. Мисля, че това е решението и то се видя и сега. Бихте ли подкрепили смяна на ЦИК, ще гласувате ли? Или... Аз мисля, че този ЦИК се справи доста добре в тази задача, но като се предложат нови имена, ще ги... Нали, ще гласуваме, разбира се. 100% машинно гласуване, дистанционно гласуване. Тук е странен въпрос с 100% на машинното гласуване. Ние сме единствената май държава в Европейския съюз с машинно гласуване. Аз лично съм гласувал машинно и ми беше много приятно и удобно. Но видях, че доста хора имат проблеми. Тук не мога да кажа. Мисля, че може и повече експертиза трябва по тази тема. А да гласуват дистанционно хората, не мисля, че има разумен човек, нали, подкрепя демокрацията, който да не желая това нещо. Тоест бихте подкрепили? Аз лично да. Предполагам, че и много от колегите. Премахване ограниченията за брой секции в чужбина. Имаше пак кофти гледки. Сложна тема е тази. Има някакви правила, някакви квоти. Не забравяйте, че всичко това струва пари. Може ли да не са 35, ми да са 105 секции? Ако се реши дистанционното гласуване, този въпрос ще отпадне сякаш. Нали? Вие сте за дистанционното, бихте подкрепили. Аз лично с категорично и доста от колегите, които познавам в ГЕРБ, биха подкрепили. Субсидия 1 лев на глас?
Там не знам дали ще има съгласие на всички участници. Популистка е тази мярка, да си го кажем честно. Особено за малките политически формации, защото те веднага стават плячка на бизнеса. Няма против. Мисля, че по едно време беше така. Нали... За малко, ама се отказаха. Да, аз лично... Казах ви, аз съм гласувал за на референдума на Славия, така че... А един въпрос възникна от вчера, след като излезе информацията, че Националния оперативен щаб прекратява своята дейност. Да. И започнаха дискусии и тълкования. Какво означава това? Означава, че постоянните органи на българското здравеопазване са влезли в ритъм и си вършат работа. Този щаб беше извънреден, защото ситуацията беше извънредна. Ние в момента имаме дори законодателно уредено това, което се случва в момента. Министър на здравеопазването доста. Тоест цялата отговорност си отива отново при министъра на здравеопазването за управлението мисля, че на пандемията. Да, и в някаква степен и в парламента, защото знаете, че парламента регламентираше и мерките и прие този закон, който нали, в момента действа. Ситуацията вчера с тези 163 гласа подкрепа на Ива Митева, подкрепа и от ДПС, и от БСП, даже и вие се въздържахте, вие не гласувахте против, да, а въздържал как се. Как да гласуваш против това? Може ли да се тълкува като първа крачка към други такива гласувания или смятате, че няма как да се постигат такива мнозинства по съставяне, например, на правителство? Защо не? Съставянето на правителство, разбира се, нали, основният политически акт, който демаркира различните нали, участници в парламента и би било нали, наивно да смятаме, че ще има абсолютно мнозинство за правителство, но аз не виждам в момента поне у моите колеги от ГЕРБ някакво желание за саботиране дейността на парламента, за правене на лошо. Напротив, винаги сме казвали, че стремежа колкото се може по-бързо да има кабинет, който да заработи, защото наистина кой ще ни прости това, ако изтървем тези важни пари за възстановяване и развитие? Кой ще ни прости това, ако загубим глупаво време? Наричат го саботаж това нещо, но да, ви обяснявате, че по-добре си кажат забележките по-рано. Ами нищо не сме саботирали, напротив, само конструктивни предложения сме направили. Сега не е саботаж да поискаш да се гласува поименно. Да се очертае кой за какво носи отговорност, а не сдигане на ръка. Какво щеше да е разликата, ако вчера се беше приело това искане? Ми щеше да е интересно. Защото какво щеше да се види най-малко по-различно? Най-малко зрителите щяха да видят депутатите си, имената. Аз имам много приятели, които просто мляха ги видя вчера в тази зала, така претъпкана. Чуда се защо Софийската здравна инспекция не ни тресне по една глоба на всичките, защото вчера бяха в тази малка зала, бяха всички възможни забрани, бяха нарушени, доколкото аз видях, нали, за отстояние, за носене на маски и така. Но нали знаете е символиката на другата сграда? Тая, за която минахме разговора, че журналистите нямаха достъп до... Вижте, икони е символ на българската държава, но вчера нито един депутат не дойде на кон. Сградата, най-лесният начин да десакрализираш една сграда, която е била натоварена с лошо минало, да използва за друго нещо. И нещо друго. Мисля, че това е петия парламент, който работи в онази сграда. Всъщност, това не е първия. Всички депутати, кабинетите им бяха там, всички комисии бяха там. Да, за друго става въпрос. За първо заседание, разбира се. Защо не? Сега постоянно да се върнем отново там. Не мисля, че е много сполучливо. Отново няколко думи за Слави Трифонов. Той се закле дистанционно поради карантината. Не влязохте ли в контакт с него? Поне вие, който го познавате, много добре. Аз лично му пожелавам бързо оздравяване, защото очевидно не е добре. И е важен. По-скоро да в парламента, защото той е важен. Той е силен характер, командва си хората. И при всички случаи е по-добре да бъде там и да има диалог, отколкото да тънем догадки. Все още ли няма диалог, бил той... Нямам представа за това между... Не е почтено, нали? Достатъчно важен е на момента исторически, не е почтено да се правят някакви притичвания в тъмното. Според мен, да ви кажа наистина, най-почтеният ход е този, който би трябвало да се случи. Предлага ГЕРБ, ако не успее да направи свой кабинет, Слави предлага свой кабинет. А вие как? Обсъждали ли сте? Дали ще се въздържите или против? Мисля, че още премиера каза в едно от първите изказване, че е готов да подкрепи кабинет на Слави, защото в крайна сметка Слави е еманация на желанието за сериозна промяна. Въжи ли това нещо, че ГЕРБ ще подкрепи кабинет на Слави? Предполагам, че въжи. Не съм чул някой да се отметне. Това е всъщност еманацията на хората. Не исках и промяна. Каква
какъв по-ярък символ от това, което е в момента? Тоест един кабинет само на Слави Трифонов е почтения ход. Не е сложено, сглобен, коалиционен. Вече той получи заявка от почти всички парламентарни сили, че го подкрепят. И мисля, че това е честното. И разбира се, дай, няма да престанем да говорим за референдума и за мажоритарния вод. Накрая, как, понеже стана дума за подкрепата, имаше възмутени от репликата, ще им дам 10 депутати, че това показва отношението, мисълта за депутатите като за някакви джобни... Е, това е специфичният изговор на нашия бивши премиер в оставка, който би трябвало да сме му свикнали вече 14 години. Той няма предвид да ги даде да тупат килима или да, нали, да му пазаруват докато е в карантина. Очевидно, много често се прави. Това е европейска практика. Ти да дадеш подкрепа за съставянето на миноритарно правителство, т.е. с не с мнозинство, което да започне да работи. И това е един така съвсем европейски жест. Безусловен. Начинът, по който той го каза, му създаде за пореден път проблеми, както не веднъж през всичките тези години. Любен Дилов син, народен представител от парламентарната група на ГЕРБ-СДС в 45-я парламент и част от парламентарната група на Куку в това народно събрание. Благодаря ви, продължаваме след малко.